Добър вечер, уважаеми зрители! Гледате ни наживо от студиото на Българска национална телевизия в Варна. Преди да ви представим темите днес, вижте каква красива пластика ни гостува, предоставена ни от галерия Ларго, нарича се Кълнове, автор е Гита Маркова и е изработена от художествено стъкло. Така в синхрон с пролетта, заглавието и Кълнове ни носи надежда. Ето и темите, които сме подготвили. Иво Танев и Влади Варгала влизат в ролите на Хаджи Генчо и Дядо Либен в новата варненска постановка на операта «Българи от старо време» с режисьор Ники Априлов. Какво предизвиква студента Калоян Здравков да пътува и да снима красотите на България? Отзвук от срещата на писателката Здравка Евтимова с варненската публика. Писателката Здравка Евтимова представи във Варна своята нова книга «Луничави разкази». Тя разказва, че сега работи по неразказаните истории на хората и обикаля малките градчета в страната. 20 истории от последните 3 години, много от които са за реални хора, съдържа новата книга на Здравка Евтимова. Някои от тях са разкази, които съм в съзнанието ми са присъствали хора. Те са ме срещали и са ми казвали: «Написи ми щастлив разказ», за да може да спре, нека използвам тази пернишка дума, този период на невървой. Това означава период, когато на човека му се случват не особено приятни неща. За 5 човека съм го направила, не съм им казвала. Много ще ми е любопитно дали ще се познаят, но хич да не се познаят. Двама срещах и казата бе нещо напоследък много добре, ела да те почерпа така. И аз се радвам, надявам се пак, че един атом от тия разкази, от този разказ, е отишъл при човека и му е дал така една светлина. Като светулка, не като луна, а като една малка луничка, която му свети. За мен е голямо вълнение и голяма чест, разбира се, да представя такъв автор като Здравка Евтимова, защото нейното творчество е като живота. Има и тъжно, има и весело, има и много мъдрост. И даже не знам откъде идват тези истории, естествено от таланта й, но те сякаш се появяват от самия живот и са толкова кинематографични, че от всеки такъв разказ може да се роди и филм, според мен. И нейното творчество ми дава надеждата, че в тази страна, каквото и да се случи, таланта е толкова естествен и самобитен, че няма как да не оцелее такава нация с такива автори. Много се надявам тази книга да даде повод хората да се усмихнат и след това да се почувстват по-смели, да се почувстват, че са способни да направят нещо, което преди за тях е било невъзможно. И не само да се почувстват, но и да го направят. Писателката Здравка Евтимова ще представи своите 20 истории, събрани в новата й книга, на 6 март в зала Сава Доброплодни в Шумен. Авторката е носителка на редица литературни награди, сред които «Златен ланец», «Чудомир», «Блага Димитрова», «Балканика», «Роман на годината 2015». През октомври 2021 година зрителите на Българската национална телевизия гласуват за свой любим български автор, а именно Здравка Евтимова. Какво предизвиква студента от Варна Калоян Здравков да пътува и да снима красотите на България? Защо всъщност е избрал фотографията и с какво го привличат сградите с техните фасади, врати, орнаменти и прозорци? Здравейте и добре дошъл! Здравейте и благодаря ви много за поканата на първо място. С извинение към фамилията Живков си, Калоян, да, Живков. Да. Сега, Калояни, обичаш ли да четеш, да вземем повод от репортажа, който току-що видяхме? Да, много харесвам да чета. Най-много харесвам да чета книги за личностно развитие, приложна психология, как да подобряваме навиците си и това да бъдем по-продуктивни, по-проактивни хора. Откъде започна при теб фотографията? Откъде дойде? Как реши да започнеш да снимаш? За да обясним така и различните елементи, орнаменти, които те привличат, привличат твой обектив. Фотографията за мен е така започна да
приковава интереса ми още като бях много малък, наблюдавайки моите родители как ни снимаха като бяхме малки, мен и брат ми. И така им се искаше още от тогава и аз да мина в тяхната роля. И първият ми фотоапарат е от както станах 6-ти клас. И от тогава започнах да снимам семейството си, цветя, животни, насекоми и така нататък. Като в последствие започнах така да разширявам тази дейност, да пътувам повече. Така открих и че много харесвам да пътувам, да откривам нови места. И по този начин да разширявам и своя светоглед към света. Ти спомена, че си от град Шумен. Предразполага това място някакси към фотография с своите височинни места, с възможностите да бъдеш привлечен от панорамните гледки? Да, като цяло моята баба много обичаше да ме води по Шуменското плато. Тогава открих своята любов към природата, към преходите, към ходенето. Видях, осъзнах, че това ми е силна страна. Още от дете харесваше ми да вървя и не се изморявах. Ти най-вероятно си открил магията на така наречената, ще използвам чуждиците, защото всички вече я наричат така, травел фотографията, т.е. фотографите, които пътуват, за да снимат. Да, бих казал, че оттам започна всичко и впоследствие, като попораснах, започнах да ходя с приятели или дори сам се престрашавах да ходя до паметника създателя на българската държава, да се разхождам по близките пътеки, като впоследствие започнах да разширявам и по-надалечно да ходя, да вдъхновявам свои приятели да ходим заедно, да търсим интересни растения, да снимаме, да се наслаждаваме на гледките и впоследствие даже започнахме да ходим и по-надалеч с влак, с автобуси до Мадара. Там също има много интересни гледки, много интересна флора и фауна. Твоите снимки, тези, които и зрителите виждат на вратите, във Варна са, нали така? Да, да. Предизвикаха интерес от страна на потребителите в социалните мрежи. Как си обясняваш това, че много хора ги харесаха, останаха привлечени от тях? Да, първо мога да спомена, че с времето така придобих голям интерес към архитектурата, който интерес преди това нямах така осъзнат поне. И последните години покрай разни съмишленици и приятели по социалните мрежи, които са по-запознати, виждах техните снимки, техните разкази, техните погледи към архитектурата и започнах да придобивам аз интерес, откривайки я в пространството, първо в Шумен, после във Варна и по градовете, които съм посещавал. И така бях във ваканция, междусеместриална, така да се каже. Беше времето студено, за да пътувам по-надалеч си, правих разходки из града с цел да снимам интересни стари сгради, да открия нови, които не съм виждал по уличките на стария център. И така ми направи впечатление, че има много запазени врати, много интересни, всяка различна, всяка уникална по своему си. И така реших, че ще направя една селекция специално за врати и ще я кача във Facebook и ще покажа какви хубави врати има във Варна, запазени от различни периоди. Имаш ли любима сграда тук във Варна? Ами трудно ми е да определя, тъй като има много, които ми харесват, различни периоди, различни стилове построени и за мен всеки стил има някаква своеобразна красота и все още не съм определил любим дори за себе си. От снимките ти като цяло прави впечатление, че фасадите, орнаментите, прозорците, вратите те привличат. Какви истории искаш да разкажеш чрез тях? Ами, на пръв поглед да покажа тяхната красота, защото някак си остава встрани, така като ми прави впечатление, остава встрани от погледа на хората, които са забързани в ежедневието. Обикновено хората по-рядко и за да се разхолят из града, особено тези, които са от Варна и са живяли винаги тук. Повечето бързат за работа, за училище, университет и не забелязват толкова тази красота, която имаме,
която хората на времето са правили и дори сега продължават да правят по най-различни нови начини. Защото намирам красота дори в новата архитектура. За теб трябва ли да се съхрани архитектурното наследство и по какъв начин, за да продължава да вдъхновява всички млади поколения? Ами да, трябва да се мисли върху това, да се съхранява, защото има така наблюдавам неприятни практики, да се санират стари сгради, да се заличават детайли, дори да се старите врати, да се заменят за нови ПВЦ, също и прозорците, които дори прозорците носят белег на самият архитектурен стил с техните рамки, които не са просто обикновени рамки, ами си имат и те някакъв замисъл, който влиза в облика на самата сграда, както и вратата, орнаментите по самата фасада и така. Предизвикват ли те историите, които се крият зад тези врати? Да, сега като се замисля, всяка врата е прозорец към дума, прозорец към историята. Дори като наблюдавам стари снимки и социалните мрежи качени от сгради, които сега виждам в настоящето и се замислям колко хора са минали през тях, колко съдби, колко истории наистина. И е много, много интересно така като чета и като намирам различни истории. Спомена, че обичаш да пътуваш, снимаш и различни природни пейзажи. Къде обичаш да си спираш творческото въображение? Това, което ми идва най-напред в ума, са гледките. Това бих казал, че е любимото ми в пейзажите. Гледки, особено планински или от високи места, към градове, села, към морето, към възвишения. Тези гледки ме вдъхновяват и ме карат да се чувствам свободен, да се чувствам на върха на света, на покрива на небето, все едно. Ти учиш маркетинг. Къде е пресечната точка между това, което учиш и изкуството, което носиш в сърцето си? Ами, на пръв поглед фотографията е широко обвързана с маркетинга, защото фотографията е едно доказателство за това, което един маркетолог трябва да предложи на пазара, особено ако става дума за услуга или в моя случай за туристическа дестинация. Човек, който иска да посети дадено място или да му бъде дадена идея за такова, иска първо да види няколко снимки оттам и по този начин хората мислят, че най-често това е първото нещо, което гледат, за да изберат да отидат там, после и четат и научават повече и така взимат решение, така да кажем, за покупка на тази услуга. Използваш ли приложения, с които да променяш снимките си, без да използваме наименования на такива, защото не е редно, но какво е твоето отношение по този въпрос? Ами аз като цяло си така, за мен е важно да показвам реалистично нещата, които снимам. Променям контраст, наситеност, острота и такива детайли по-скоро, но избягвам да променям някакви неща по снимката, които изкривяват реалността. Най-много, ако има някакъв обект, който така непринудено пречи на самата снимка, да го премахна, но не повече от това, не съм си позволявал досега. И не мисля и за напред, защото за мен е много важно да показвам красотата такава каквато е, разбира се, през моят поглед, но да не изкривяваме реалността. Защо красотата и с какво те привлича? Тя, задавам въпроса в контекста на това, че ние общуваме повече с събитийни фотографии, които снимат не толкова красиви сцени и сюжети от живота, докато ето ти имаш избор. С какво красотата и хармонията те привлича? Ами като цяло по новините доста често виждаме, както вие казвате, такива събития, които най-често са негативни, свързани с катастрофи, убийства и така нататък. И така искам с моето творчество, с моята фотография да показвам, че има много красота в нашия свят и че света не е само това, което виждаме в централните емисии, ами
Има навсякъде, в пространството, в които живеем, дори в най-малките населени места и тези, които остават страни от главния туристически поток. И аз точно тази цел съм се захванал, да пътувам из България, да посещавам населени места, които остават страни, както казах, и да откривам красотата им и да я показвам на хората на този етап, чрез социалните мрежи, пък по-напред може и на други места. Дай Боже. Ти ако много снимаш такива места, те няма задълго да са встрани от туристическия поток. Да, точно така, това ми е идеята, да покажа на хората и те да намират тези места там, където живеят, и дори да се вдъхновяват да учат и да видят по възможност дадено място, което съм показал, и да започнат да оценяват красотата им, да я виждат, да им харесва и да знаят, че я има, и да споделят с приятели, и да се разпространява така, да кажем, това око за изкуството, за красотата, за това, което го има, то се съществува. То по никакъв начин не е нарисувано или измислено, то го има. Има го просто може би трябва някой така като мен да го покажа, и моите съмишленици, от които се вдъхновявам, от които се уча. Можеш ли да ни дадеш пример за места, които обичаш да посещаваш? Ами, пример, планините. Сега на този етап с идването на пролета се вдъхновявам повече, за да посещавам разни планински пътеки, планински върхове. Също и бих искал да посетя повече места от Северо-Западна България, тъй като там има много интересни архитектурни постройки, архитектурни ансамбли, градчета, селца, и също има и исторически, културни, природни забележителности. За този регион казват, нали, че е по-западнал, но аз не смятам така. Смятам, че има много неща, които могат да се видят там, съдейки по това, което виждам в интернет, което изследвам, търся, чета за там. И ми се иска да посетя този край. Също Родопите са ми така много непозната част от България, и Сакар планина. В другите места, другите региони на България съм бил поне веднъж. И ми се иска дори да повторя, да потретя. Пътуването е нещо, което най-много ме вдъхновява. Да търся, да откривам, дори бих искал да откривам все повече непознати места, до които няма пътеки, или имало някога, но хората са забравили за тези места и не ги посещават, и те започват да тънат в забрава, и ми се иска да ги, по някакъв начин, аз и моите съмишленици, да ги популяризираме, да почистваме пътеки, да създаваме нови такива, да ги популяризираме чрез споделяне в интернет и по този начин. Около Варна имаш ли любими места? Нека включим и Шумен, тъй като си родом оттам. Да, около Варна много ми харесва да ходя в Белослав. Там има много интересни пътеки покрай групите Побити камъни. Те са най-близкият град е Белослав, равно до тях. Също Петричкале, тази крепост, която в момента се открива тепърва. Други любими места са ми плажовете Пашадере, Галата, също и природният парк Златни пясъци. То може би изброих всички места, които са най-близки до града. Във всяко от тях намирам така уединение, красота и вдъхновение. Къде виждаш края на фотографията като хоби, любителската фотография и професионалното развитие в сферата на фотографията? Ами аз съм се фокусирал повече върху настоящето и много не съм мислил в тази насока все още, но съм отворен за различни възможности, проекти, както и вашата покана, една възможност да споделя за себе си, да покажа и да разкажа. И може би ми е мечта някой ден да си имам свой собствен блог, в който да разказвам тези истории за местата, които посещавам, и това да ми бъде професия под някаква форма. И казват, че дигиталният маркетинг е невъзможен без фотография и видео вече. Вярно ли е това? Според мен е вярно.
защото, както по-рано споменах, фотографията е, снимките са реално едно доказателство на, за това, което, особено в моята сфера за туризма, е едно доказателство за това, което хората могат да посетят и да видят. А и тук, може би, ще отворим една много дълга и друга тема, кога снимките не бива да преиначават, най-общо казано, истинските обекти с цел маркетинг. Да, да. Важно е, важно е да... За мен е много важно да показвам нещата такива, каквито са. Добре. Калоян Живков, благодаря ти за гостуването. Пожелаваме ти успех. Радваме се, че снимките ти предизвикват възхищение, повод за общуване в социалните мрежи. И аз много ви благодаря за поканата още веднъж, за прекрасното интервю и се надявам все повече хора да се вдъхновяват покрай моите снимки, да вдъхновявам и други хора да пътуват, да откриват красотата на България, защото смятам, че красотата не е само в известните туристически дестинации, ами тя е навсякъде. В всички региони на България човек има какво да види, дори в равнината. Пак човек може да намери много интересно културно наследство и културни белези на тези региони. Примерно бих добавил Добруджа със своите чешми. Това е едно голямо мое откритие. Аз като любител на архитектурата и чешмите носят една такава своеобразна архитектура. Благодаря ти отново и успех. Ще те чакаме да ни гостуваш с така отворено сърце винаги, когато имаме повод да те поканим. Благодаря. Продължаваме напред. Галерия Ларго представя за първи път самостоятелна изложба на търновската художничка професор Мартина Караиванова. Експозицията се нарича «Квадрати на зимата» и е специално създадена за пространството на галерията. Професор Мартина Караиванова работи главно в областта на абстрактната живопис, ползва в работата си най-различни техники и материали, за да се получат търсените от нея визуални ефекти. Самата към Мартина Караиванова, тя работи основно в тези монохромни гами. Тя използва в настоящата изложба, ще видим почти всички картини в тях, бялото, черното, сивото. В същия момент, въпреки тази монохромност на нейните творби, има изключително богатство на светлината и сянката. Има много моменти, в които човек, съзерцавайки картината и поглеждайки от един или друг ъгъл, ще види различни, че тя заживява различен живот и ще види различни образи в творбите. В творбите и разнообразната повърхност понякога колажът се реализират чрез различни материали, като пигменти, пясъчни структури, акрил, хартия. 22 творби, които всички са изпълнени с смесена техника и са квадратни. Посветени са не само на този изтичащ вече сезон, те са посветени на нейното виждане за света, което често е не само в квадратна, но и в кръгла форма. Във всички тези квадратни картини ние ще открием едни интересни кръгли елементи, едни знаци, които са като пълна луна или като четвърт луна. Професор Мартина Караиванова споделя, че в своите квадрати е заключила частица от безвремието и всеки може да се отнесе където иска. Операта «Българи от старо време» ще направи своята премиера на 1 и 2 март във Варненската опера. Режисьор е Ники Априлов, а в ролите на Хаджи, Генчо и дядо Либен публиката ще види Владислав Карамфилов и Иво Танев. Няма сватба! Няма сватба!
По всеобщо мнение, оперетата на Асен Карастоянов по едноименната повест на Любен Каравелов звучи твърде актуално и днес. Цялата тема за българи от старо време върви паралелно с желанието на българите да бъдат свободни. Тя е писана 1845 година. Той е дух за свобода, всъщност е и дух за освобождаване на българите от тези старомодни нрави, които са имали. Ето как е любовта между двама млади е заключена в това, че на бащата на един му се пие вино, а на другия еди какво му се прави, нали? И всъщност те не могат да изпитат взаимно тези чувства, които всеки един млад човек трябва да изпита. Така че желанието за свобода у българите е придружено с това желание за освобождаване и на човешките нрави. Да направим съпоставка между моралните ценности и устои на българите тогава с българите сега. И може би никак не е без значение това, че и след премиерните представления на 1 и 2 март, ние поглеждаме и към националния празник на България 3 март. Оперетата сякаш прави дисекция на българския начин на живот и светоглед, които май не са се променили особено за 200 години. Какво рече? Шегувам се. Какво трябва да акцентираме? Дядо Либен е много интересен образ. Това е чорбаджията, бил войвода, а че мъж на място, неговата дума не се цепи на две. Но пък и неговото благородство, от друга страна, той е човек, душа, дава на всеки да помогне, паричка вади, жълтица, грош, дава. Трябва човек да бъде широко скроен. Защото в нашата народопсихология, българската, и в самия спектакъл много добре Любен Каравелов е показан и кривиците, и правиците на тази народопсихология. Имаме много хубави черти в нашия характер. Но има и не до там толкова добри, които трябва да ги видим, да се огледаме в тях и ако можем да се преборим с тях, ще останат колкото може само добрите. Българите от ново време може би трябва да видят какви са българите от старо време и, както казах, да се получат. Общото е това, този твърд характер, тази инатливост, която до някъде ни е спасявала, но до някъде ни и пречи. Затова трябва много, много мъдри да бъдем във времето и да вземем най-доброто от това време, да го сложим до най-доброто от това време. Хаджи Генчо е носител на някои черти на българи. Дядо Либен на други, Павлин и Лила на трети. Така, няма нищо морално и неморално в героите, които Каравелов е написал преди толкова много години, но има нещо, което е много сладко да играеш. И Хаджи Генчо е една от най-сладките роли, които съм правил през живота си. Най-интересният начин за описване на епохата е през любовта на двама млади, която разкрива достатъчно за нравите на хората тогава. Павлин и Лила са един контрапункт на всичко останало, което ги заобикаля и в повестта на Любен Каравелов, и в самата постановка, защото всичко е доста хумористично, а те са символизират чистата и неподправена любов и са едни много светли и невинни образи, които винаги има в живота и в световната литература. Както се казва, това са българските Монтеки и Каполетите. На мен също много ми допадна тази идея за българските Ромео и Жулиета, макар че, слава Богу, тук е с така един щастлив край. Хуморът и щастливият край не пречат да се замислим на къде сме тръгнали и кога ще стигнем. Можем да го сторим с оперетата «Българи от старо време» на Варненска сцена. Чудесна атмосфера, с която се разделяме. Довиждане, приятна и спокойна вечер!